Искам да ви попитам и двамата, кой е най-великият момент, който сте изпитвали в кариерното си развитие? Кой е момента, в който буквално след успеха сте се облегнали ето така назад и сте си казали, постигна го, нали, успях? Ивет, кажи ти първо, като дама. Ами, Слави, като се замисля, благодарна съм, че имам много моменти, в които съм усетила и съм си казала, че съм успяла. Но ето това, което ти направи, ето това облягане. Ето това? Ето това не трябва да го има. Това е грешката. Ага. Колкото по-малко се облягаш и си казваш, край. Ех, успях, толкова по-добре. Не е ли така? Не, не, абсолютно. В момента, в който се облегнеш, изчезва всичко. Абсолютно. За мен живота по-скоро е един низ от успях, успях, не успях, не успях, не успях, успях. После може пак и пак и от едното и от другото, но не се облегнах. Ето това е, моля аплодисменти за Ивет Фаст. Супер, супер. Наистина страхотен съвет и буквално следващия ми ред беше, след като изслушаме, дали трябва да се отпускаме и да се облегнем назад или да останем на штрек. Но ти даде повече от прекрасен отговор на това. И наистина, и аз мога да кажа, Влади със сигурност ще потвърди, че дори и да успеете някога, никога не трябва да се отпускате и да се отблегнете назад. Винаги трябва да продължавате да гоните новите си цели и дори да паднете, пак да ставате и да продължавате. Влади, за тебе има ли такъв момент на облягане? А ти много хубаво каза. Аз също изпитвам угризение на съвестта, вина. Лекичко като тръгна да се облягам и си казвам, не, трябва отново да продължа да правя това, което правя. И в някакъв момент дори не мога да се отпусна, дори не мога да почивам както трябва, защото постоянно мисля какво предстои. Но, да му се зарадваш. Да, всъщност, в крайна сметка, живота преминава много бързо и е хубаво човек да оценява това, което се случва и което постига, но съм абсолютно съгласен с теб, че да лежиш на стари лаври не е правилното, поне за мен. Иначе от това, което аз съм постигнал през всичките тези години, може би един от най-силните моменти е концерта ми в Арена Армеец, който беше 2017-та, когато два дни преди концерта обявихме, че залата е напълно разпродадена, 14 000 човека. Wow. Аз се появих на сцената и си мислих, че съм някой друг. Много странно беше. Какво чувство да излезеш срещу толкова много хора, които са дошли да видят теб? Ами, неописуемо е, страхотна емоция. Една много силна топлина усетих в първите 15 на минути. Буквално физическа топлина и емоционална. Нещо, което с цялата ми група не може да забравим. Но знаеш ли, по повод това, което ти каза, аз след концерта изпаднам може би в една от най-големите дупки в живота си, чисто в емоционален план. Вместо да съм такъв... Защото си постигнал целта си. И просто бях като съсипан една празнота месеци наред. На какво го отдаваш това нещо? В смисъл, постигнал си целта и си казвал, леле, повече няма какво да гони ли? Или нещо друго е? Ами просто съм такава натура. Аз постоянно търся нови предизвикателства. Постоянно се опитам да се надскачам. Към двамата имам въпрос сега. Обикновено, когато си горе, нали, имаш много приятели, както и хейтери, винаги имаме хейтери около нас. Какво обаче е да си долу? И имало ли моменти, където сте паднали на земята? Образно казано. Ивет, започни ти, ако можеш. Аз мога да ви разкажа, че на 20 години бях най-бързата жена в света и си мислих, че това е началото на една безкрайна, лесна, прекрасна, заслужена кариера. И само по-малко от година след това, буквално паднах и видях кракът си счупен на две. Така че аз съм го изживявала този момент с падането буквално. И истината идва след този момент. Истината идва
в твоето желание да се изправиш и да продължиш напред. Ако ти имаш причина, винаги ще се изправяш и независимо откъде и как падаш, винаги ще имаш силите да излизаш победител от всяка една ситуация. Аз не мога да не аплодирам това нещо. Аз мисля, че всеки от нас помни този инцидент и цяла България го преживя с теб. Обаче нещо, което, скъпи приятели, трябва да се извлечем е, че това се случва на Олимпиадата на Атина, нали така? Това се случва на същото място, по-малко от година след Олимпиадата в Атина. Реално аз на Олимпиадата в Атина се появявам, това така е моето начало. И по-малко от година след това на същото място чупя на две. Кръка. Обаче Ивет още на следващата Олимпиада отново се състезава. Това са по-малко от 3 години. Това са 4, инцидент. Да, 3 години след инцидента. 3 години след инцидента, след такава тежка травма, това се изисква наистина много хъс, скъпи приятели. Това, не знам и психически какво е било натоварването за тебе, да усетиш как изведнъж всичко се сгромолясва. Ами, освен че всичко се сгромолясва и разбираш, че нещата няма да бъдат така, както ти си ги планирал и както си си ги конструирал в твоя ум, реално аз бях спринтьор, който се страхуваше от скоростта. Тоест, аз съм една кола от Формула 1, която е страх от скорост. Мале. Това беше моята битка и за да стоя тук в момента и да си ги говорим тия неща, явно съм преминала успешно през нея. Кво ти даде стимул? Кво ти даде силата да минеш през този тежък период? Желанието да покажа нещо. Желанието да покажа нещо, което вярвах и бях разбрала, че имам в себе си. Талант. Нещо, което всеки един от нас има в себе си. Нали? Да. Браво. Много, много хубави и мотивиращи думи. Желанието, скъпи приятели, вярата винаги е била в корена на успеха на всеки един човек.